Здравейте на всички, в това видео ще ви споделя за прогресът, през който съм минал, за да науча предната везна, хендстенда и планча. Ще започнем с хендстенд, като тук мога да ви кажа, че ми отне много време, докато постигна правилната форма. В началото правих хендстенд срещу стена, за да успея да свикна с самата тежест на моето тяло и да ми се заздравят самите рамене. Съветвам всеки, който тепърва се занимава с хендстенд, да се опита срещу стена, именно заради тези два фактора, за да може после да не се случи така, че да се контузи. Отне ми адски много време да свикна с самата форма и с самото движение. Правих хендстенд в продължение може би на 2 години. Това беше времето, което ми отне, за да може формата ми да е права, а не да е крива. Правилно впечатление също, че много хора не говорят за прогресите на хендстенд, като повечето правят или страдал, или фул, като има и други прогреси, просто никой не говори за тях. Може да правите advanced тък, както и тък на хендстенд. Тук е ключово, че са малко по-особени и иска малко свикване, за да може да усетите отново тежестта и да свикнете с самата форма. С течение на времето реших да премина към престо хендстенд, за да мога да си направя една идея по-труден хендстенда и начина, по който да тръгвам за самия хендстенд да не е чрез изритване, ами чрез избутване с ръце. По този начин ще ми се заздравят раменете и ще мога много по-лесно да си контролирам хендстенд. В началото успявах до някъде да се избутам, но никога не се получаваше напълно догоре. Отнема някакво време, но мога да кажа, че не беше кой знае колко време. И след това реших да премина към лицеви на хендстенд, като ми беше фикс идея да мога горе-долу около 10, като исках да го постигна, но се случи така, че спрях да тренирам за доста дълъг период от време и когато бях започнал отново да тренирам, ми беше първата цел, която исках да изпълня, а именно да мога 10 лицеви. Започнах, имайки предвид, че не бях правил хендстенд доста време, с права форма, което беше доста очудващо, но беше хубаво и нямаше да се налага наново да уча формата на хендстенд. Можех също така и престо хендстенд и реших да започна с първата си лицева опора, като се впуснах в лицевата опора и беше доста измъчно, трябва да бъда честен, но е нормално, имайки предвид, че не бях тренирал от доста време. Постепенно с времето, когато го упражнявах, ставаха лицевите от 1 на 2, на 3. Естествено, отне сравнително време, но имайки предвид, че мускулната памет все пак си играе ролята, не беше толкова трудно да възвърна тази лицева, която съм можел преди да спра да тренирам за известно време. След горе-долу около 2 месеца тренировки на хендстенд и съсредоточаване в това да увелича броя на лицевите, стигнахме до така искания брой. След горе-долу около седмици упражнения на самите лицеви, реших да пробвам и първата си лицева с тежест и направих първата си лицева опора и даже бих казал, че успях да направя 2 лицеви опори, което беше просто вау. Като съвети бих споменал да си разгрявате доста добре китките и да се упражнявате много срещу стена, понеже мога да кажа, че упражняване срещу стена играе най-добра роля, като в началото може да го упражнявате с гърбът ви да сочи към стената, понеже другата вариация е малко по-сложна, като за начинаещи, като другата вариация е да сте с гърди към стената. Ако се опитвате да учите лицевите опори на хендстенд, също бих съветвал да ги правите на стена, понеже това също помага да свикне рамото с тежестта и да ви заякнат раменете също. Следващият елемент, за който ще говорим, е предната везна, като тук има доста за разказване. Започваме горе-долу преди 4-5 години, за сравнение в момента съм 21. Започваме още от тогава, като първата прогресия, която научих, беше естествено тък. Прогресирах доста бавно до advanced тък, като с течение на времето можех да правя и набирания на advanced тък, като по този начин доста добре си заздравих гърба. Много ми помогна използването на ластик, било то дори на най-дебелия ластик. В началото е добре, защото по този начин тялото ви свиква да стои в позицията на предна везна, като може да прогресирате с по-тънък и по-тънък ластик и накрая да махнете ластик. Доста време ми отне да премина от прогресията на страдал към фул, понеже имах проблеми с формата и винаги в областта на кръста тялото ми беше надолу,
като формата ставаше малко потъгъл и не изглеждаше нито добре, нито беше правилно. Бих посъветвал за доста добра разгрявка в областта на гърба, понеже имах случай, в който правих предна везна вкъщи на моите успоредки и се случи така, че усетих доста рязка болка в гърба при набирания на предна везна, говорена на 200. Това доведе до доста забавяне на прогреса, понеже бях спрял за известно време, защото наистина беше доста стабилна болка. Естествено, след известно време, когато вече болката беше отминала, отново се захванах с предната везна и успях да си подобря формата. Може би бих казал, че Advanced набиранията доста добре заздравяват гърба и те са, може би, много добро упражнение. Когато се научите да ги правите, би ви помогнало доста да си подобрите предната везна. Стигаме до планча, като тук мога да спомена, че за мен лично беше едно огромно пътешествие да го науча, понеже беше доста дълъг период. Започнах с доста крива форма и леко сгънати ръце, като не мога да кажа, че това се е брояло изобщо за планч, но за времето тогава аз лично много се гордеех с това, което съм постигнал. Особено при планча искам да дам като съвет, доста добре да си разгрявате китките, като ако се чудите къде да намерите добро видео, което да показва как да си разгреете китките, мога да ви посъветвам да погледнете моето видео за разгрявка на китките, което ще намерите или в плейлист, или малко по-надолу в моят канал. Не ми доста време да добия някаква форма, огромна трудност ми беше да науча именно формата, винаги тазът ми беше по-нагоре и формата беше пак потъгъл, както при предната везна, обаче на обрат. Това доведе до доста осложнения, но когато започнах да практикувам предната везна с ластик, тогава нещата малко се промениха. Искам да кажа, че формата ми доста се изправи и беше доста по-добре, отколкото в началото. За жалост, така и не можах да стигна до пълната форма на планча, но мога да кажа, че стигнах до страдал планч, което лично за мен беше доста доволно, когато го научих. Също, освен китките, доста добре си разгрявайте и лактите, понеже те също играят доста голяма роля и доста голямо напрежение пада и върху тях. Надявам се видеото да ви е било интересно и също, разказвайки моят опит, по някакъв начин да съм събудил във вас желание да започнете, понеже лично за мен беше доста интересно да разуча как точно работят самите елементи, да тествате себе си и да разберете точно колко време би ви отнело да научите даден статичен елемент. Благодаря на всеки, който е изгледал видеото до края, ще се радвам да оставите коментар и да се абонирате за канала и ще се видим в следващото видео.